Как го погълнала? Коя селва? Така се казва гората в Латинска Америка. Ти за какво го помисли? За змия. Хубава работа. Черният пират да се остави на една змия да го погълне. А ти знаеш ли какви бои има? Какви бои? Такива. 10 метра. Като ти се ловят, те удушават. Такива бои. Да, такива бои има. Така... Ми край на първа глава. Айде бягай. Утре пак, нали? Утре пак. Довиждане. Ама веднага след визитация. Какво ти е? Здрасти. Сега не може. Ама нали ми обеща? Дай. Обещах, но не съм в настроение. Хайде, дай. Чуваш ли, бе? Льони. Иди си поиграй пак, ела. Какво си направил? Нищо не си направил. Ти какво прави? Бях си в стаята. Добре. И докъде бехме стигнали? До... Дето селвата го погълна. Блата. Не селвата. Блата. Esperanza condudo, esperanza caldudo, aiuto esperanza! Какво значи есперанца? Така се казвал корабът. Надежда. Надежда за нашите и ужас за техните противници. Защото черният пират се превърнал в страшилище на Карибското море. На един ден на кораба всичко изглеждаше напълно спокойно. Италянецът и Боско играеха барбут. Не Боско, Роско. Да, Роско. Но цялото това спокойствие беше лъжливо. Защото един въоръжен до зъби испански кораб се приближаваше към тях. В името на губернатора Алварец, кои сте вие? Фрегата! Плаваща от Ямайка за Гибралтар! С какъв товар? Черен пипер! Покажете черния си пипер, за да сме сигурни! Сега ще ви го покажем. 3 румба вдясно. На абордаж. После разказвай. И после ще направим един малък експеримент. Аз ще жума, ето така, а ти ще ми пипаш пръстите на краката. И аз ще познавам кой, искаш ли? Да. Сега и него кара. Хайде, съгласен ли си? Да. Хайде. Гледаш? Този кой?
палец. Познах. Хайде още един път. Пак палец. Познаваш. Видя ли? Хайде сега. Хайде сега. Познавам, че лъжеш. Я погледни. И първи път ли не познах? Те питаме. Първи път ли не познах? Те питам, бе! Отменям абордажа. Ще отменя се абордажа. Какво ти е виновно, детето? Защо сте така смешни? Смешни ли? О. Ей! Я го разкарай това дете от тук, бе. Човек има скучи от вас. Ха-ха! Дър! Капа ви стана! Ама... Да не твоя стаята, бе. Слизай веднага от кравата! Театър ще ми разиграват. Дайте го строя! Че като го взема! Айде, Ванка! Ванка! Ама келеш с келеш такъв. Хубава работа. Нали сме пирати? Да. Остави го малко си пада, губернатор. Слушай да видиш какво е станало по-нататък. Руско, не ме ли помниш? Какво направи, бе? И така, с ослепителна победа, завършил жестокия бой. Това бяха последните мигове от живота на най-ценния бисер от флотата на Алварец. Опразнили го до шушка и вечна му памет. Но в този момент на стълбата, която водила от луксозните каюти на испанския кораб, се появило очарователно видение. От дивенчар, о нежна красота, о неизброими удоволствия. Ама защо пак с маска? Защото трябвало да крие очарователното видение своята самоличност.
С мъжествена походка той се приближил до знатната дама и казал, че пиратите, макар и извън закона, са подвластни на законите на женската красота. Четирите! Ей, верно бе! Мадре мия! Санта Мадона! Дио мио! Слава Богу, избегнали страшната опасност благодарение на провидението. Да, благодарение на провидението. Добре, на теб. И очарован от хубостта на благородната си пленница, черният пират и казал, че с радост би я свалил на първото пристанище, но че, уви, тя е пленница на целия екипаж и той може само да я покани на вечеря в своята каюта, за да я свали там. Да ви поканя на вечеря в моята каюта, като при това ви дам тържествен обед. Как вечерях им обед? Обед, не обяд. Клетва. Клетва го. Ако не търсех друга пеперуда, Но кой сте вие, господине? По независещи от мен причини не мога да ви разкрия кой съм. Мога само да ви кажа, че вие говорите с този, когото наричат черния пират. Страшилището на южните морета. Уй. А мога ли да узнае вашето име? Аз съм сестра Цецилия. Доскоро до Кеса би разкара. Не е честно. Кое не е честно? Ти си го прочел. Нищо не съм прочел. Цецили, колкото си искаш, случайно съвпадение. Да, колкото си искаш. Ти знаеш ли каква е красива? Добре, тогава защо се сърдиш? Тото се подиграваш, би разкара. Сега. Що ме случайно? Защо казваш сестра? Защото се готвила да отиде в манастир. Да, ама и да си опрочел, нищо не си разбрал. От кое? Писмото в парашютчето. Вярно. Значи учим френски, а? Да, А буквите знаеш ли? знам ги. Извинявай. Тази буква коя е? Б. А тази? А, като българската. Р. Браво, бе. Значи ги знаеш, а? А какво да правим с оркестъра? Ако искаш да изменим името. Не искам. И пред очите му се разкрила строгата хубост на една бъдеща кармелитка. Само, че знаеш ли какво? Какво? Дали не можеш да ми направиш ти една услуга, а? Понеже не мога да спя и не мога да си спомням добре романа. Нали усети? И ми трябват едни ампулки. Като в тая кутийка. Да пише и това. Ще го намериш в шкафа на сестрите. Ще му знаеш френските букви, а? Ама защо не си поискаш сам? Абе, сестрата не ме обича. Нали видя трохите? Ама как сам можеш да се отровиш? Бъсте. Ние за пирати говорим, а ти. Не ме е бъс. Ага, не те е пъс. Не, че ме е страх, но нямам кораж. Ако можех да мръдна, сам щях да си ги взема. Пушиш. Нали сме приятели? Щом сме приятели, защо го слушаш, оне, а? Кой го слуша?
Слушай сега, аз на тебе да ти разкажа нещо. Един индианец трябвало да върже 11 коня на 10 кола. Отначало вързал на първия кол 2 коня. Третия кон на втория кол, на третия, четвъртия, петия, шестия, седмия, осми, деветия, десетия. Останало един кол, свободен. Тогава взема единия кон от първия кол, където били вързани 2, и го връзва тук. И така, 11 коня на 10 кола. Шестия, седмия, осмия, деветия им останал един кол. Взел от първият, където били 2 коня, и го вързал на последния. И станали 11 коня на 10 кола. А за какво ти пратих? Ама аз... Там беше заключено. Върви си. Върви си. Ама утре ще ми разказваш, нали? Махай се, бе! Добър ден. Не сидял, а гледал на ближния, пареченцо своя. Не сидял. Льони, веднага горе. Ама сестро Цеци. Тръгвай да по цял ден да гоним. Само 10 минути, сестра. Какво нещо си разказваме? Знаем за какво си разказвате. Само, че го учите на лошо. Всички горе са станали пирати и актьори като вас. Виж, това е лошо. Ако всички станат като мене... Моля, виждали сме ви, не дайте да скромничите. Кой скромнич? Особено в трамвай желание. Този трамвай не спря на моята спирка. Остана ми само желанието. Ами защо? Аз ви помня. Вие, нали... Един път замествах. Значи точно тогава съм била. Истинско удоволствие беше за мене да ви гледам. За нас не по-малко. Нали, бе, Льони? Какво за вас? Ами да ви гледаме. А, Льони? Да. И за нас, да. Виждате ли, пак го учите на лошо. Лошо ли? Нали е красиво? Да. А ти наистина ли си артист? Такова нещо. А от какво си болен? И аз паднах. От колело? Не, по-високо. Аз от колело, като играех. И аз като играх. Ще разказваме ли? Да. Беше една от тези южни нощи, в които знойният полъх на тропика кара кръвта и на най-хладния да заври. Тя пожела да узнае неговата тайна. И той разкри всичко, освен името на злодея Алварец. А когато спомена за своя брат, внезапно мъртво вълнение разклати силно кораба. Лошо ли му станало? Как може на черния пират да му стане лошо? Защото с майка, като бяхме бълчик... Абе ти какво си е майката майка? Женчо, ти баща нямаш ли? Искам да кажа, че ти можеш да си повръщаш колкото си искаш. Ама на черния пират не му прилича. Нали искаш да си черния пират? Аз съм малък.
ти ще бъдеш? Кой аз? Приличам ли ти на пират? Приличаш. Абе, като го стегнат курсета, това ще му бъде вместо броня. Ай, Гого. Пиратите нямат брони, ако искаш да знаеш. И вас никой не ви пита. Не пита, ама... Какво ама? Да не мислиш, че ме е страх от тебе? Просто так. Какво каза? Нещо. Нищо ли? Аз на тебе... Повече не се стъпя от тук. Ясно ли? Какво ти е направил чак пък толкова детето? Мълчи ти. Да, ще мълча. Да не съм могъл. Мълчи ти, казвам. Иначе няма разказ. Добре, няма. Леони. Абе, не ставам аз за пират. Защо? Наушки му. Не за това. Апандисита нещо ме наболява и... Пират с апандисит. И мен ме наболява. Още по-добре, ще ни бъде парола. Добре. Ще си правим и така. Буквата. Так му ще се разпознаваме. Само, че Цецилия, да не се сърдим после. Няма. Добре. Мадам, човек не може да разкрива сърцето си, когато държи укрит своя образ. Положението е такова, че колкото и това мое чувство да ви се вижда внезапно, аз ви обичам. Сам пленен от вас. Аз не мога да ви държа в плен. Господине, вие мислихте, че сте ме пленили, но всъщност сте моя освободител. Баща ми беше решил да ме затвори в манастир. О! Но лишеният от някои други земни радости живот на монахините е чужд за мой нрав. О, Господи! Не можех да не се подчиня на бащината воля, но докато съм ваша пленница... Останете такава за цял живот. И коленичил, той постави върху изящния пръст своя фамилен пръстен с герб и мото. Тинтири минтири. Пак се подиграваш. А мога ли да узная вашето име, спасителю мой? Да, госпожо. Аз съм английски граф, който... Ама нали си френски? Ама нали бяхте французи? О, бях, но вече не съм. Аз нарочно се представях за французин, за да не преследват моите близки. Аз съм английски граф и моето име е Дъглас Фербанкс. Цецилия Фербанкс. Няма да звучи зле. Yes. Ама няма се целувате. Чакай, сега ние с тебе говорихме ли си нещо или? Говорихме си. Само, че, драги Леониде, ти май си прав. Тия малки удоволствия в бъдеще... Какво ти стана? Нищо.